При този тест ще тестваме металодетектор Bristol LTC64X версия 3 с оригиналната 28 см търсеща бобина. Ще му тестваме детекцията на 50 евроцента на дълбочина 40 см в уродена почва на полигона на трети национален събор по металодетектинг, който се провежда на хижа Боровица, язовир Кърджали. Виждате, урода е в режим на дискриминация. Леко сме намалили звуковия прак. Урода е балансиран към терена и сега казваме самата детекция. Виждате, че тук няма сигнал като от монета, а когато стигне монетата, има идеален сигнал. Много показваме. Урода балансиран към земята с 28 см бобина. Виждаме баланса. Тук нямаме сигнал. И сега тестваме терцията. Отново тестваме. Нямаме сигнал. Урода балансиран към земята и показваме детекцията на тези 50 евроцента на дълбочина 40 см. Това е металодетектор Bristol LTC64X версия 3 с оригиналната стандартна търсеща бобина Bristol D28SC2 и виждаме, че отново, независимо че почвата е високо уродена с голямо съдържание на железни оксиди, урода безпроблемно засича тези 50 евроцента на дълбочина 40 см. С същия по-голям размер бобини този сигнал не се хваща от металодетектори като XP GMAX 2, Mainlab E-Track, Суверен детектор и други детектори от този клас. Виждаме, че металодетектор Bristol LTC64X версия 3 показваме настроите, хваща този сигнал без проблем, дори с 28 см търсеща бобина. Трети национален събор, хижа Боровица, язовир Кърджали.